Дойдохме за морето и накрая завършихме кравички. Кажи, капитана, не се вървеше след мен за полиция. Има игра. Има игра с капитана. Уляля! Добро утро, Тенерифе! Днеска станахме супер рано. В 6:30 вече бяхме станали. Явно сме се не спали много добре, но пък и легнахме рано, с нощта не сме ходили на парти. Ето е нещо ново за нас. И сега ще ви покажа в стаята. Имаме телевизорчик, в който може да следим предната палуба и задната палуба. Имат камера и може да следим кораба, къде се намира и какво се вижда. Вижте. Ще ходя да ви покажа изгрева от най-горната палуба. Днеска съм супер преповдигнато настроение, но най-вероятно защото се наспах и с нощи не ми беше лошо. Да отиваме в Тенерифе. Надявам се времето да е хубаво, да се разходим. Аз вече съм била в Тенерифе, познато ми е горе-долу. Но сигурно ще видя някакви нови неща, а пък и сега съм семейството, което прави още по-яко. Айде да вземем ви сме на най-горната палуба, за да не изпуснем изгрева, защото май го изпуснахме вече. Айде да ходим. Ето го! Сега вече мога да ви кажа добро утро! Прекрасно е! Добре, хванахме изгрева. В последните му минути. Но все пак го хванахме. Виждате ли колко съм хепи? Като малко дете се чувствам много яко. И много духа. Се не съм на мама. Фотографката, която излезе още в 7 часа да го снима. Така че може да помоля за малко кадри от нейния телефон. Но не знам къде е тази госпожица. Къде си е тянала? Съм се седнала, съм на издухване при фризьор в момента. Ето я, снима госпожицата. Ето го и Тенерифе. Мама блога. Оля! Това е 11 етаж, където има писта за тичане, което е много готин за всички бегачи. Всеки бегач супер много ще поцени. И аз си подготвих бански в раницата. Ние не сме на правилното място на Тенерифе, на северната част сме. Да, значи питахме няколко човека какво да посетим и казаха лагуната, там отиват всички туристи, трябва да видите лагуната. И не се приготвихме бански. Обясниха ни как да отидем, хванахме автобуса, слизаме на последната спирка и то е някаква автогара. И питаме охраната как да стигнем до лагуната и той вика това е лагуната. И ни викаме ама лагуна няма ли? Не, това е лагуната. И ние питаме, какво е лагуната? И той вика, град. И се оказа, че е някакъв много голям град. Лагуната. Та в момента отиваме на центъра. Поне да разгледаме центъра, като сме пътували 30 минути до тук. Да. Неподготвени. Добре, че другата част от групата реши да остане в Санта Крус. Да не ги прецекаме. Айде ще ви покажем центъра на лагуната. Туристическа обиколка, изненада. Какво ще ни се падне изненада, да. За нашия станахме кравички, дойдохме за морето и накрая завършихме кравички. Не мога. Скандално просто. Няма други такива. Просто скандалишъс. Пробвахме карамелизиран кокос. И купихме едно пакетче за 4 евро. Ме подскажа, купя, за 6,50 да го върна. Не,
Това е много голямо, да. Всякакви карамелизирани ядки продават. Quiero un poco más. Eso es como, no puedes pasar. Нашата кравичка си взима карамелизиран кокос. Къде беше името на място? Не го виждам. Pero como estábamos con avión, no podíamos llevar mucha cosa. Не всичко е затворено, защото е понеделник. Защото днес има някакъв празник. Испанците, както знаете, обичат да си почиват доста и да си измислят всякакви празници, и за да не работят. Да, това е Ла Лагуна. Дъждовна лагуна. Ето сме в лагуната и се къпим. Нали искаше да малко баня? Ето си баня. И се бях подготвила бански. Все още ми... Направо трябва да се облека по бански и ми е джапанки. Няма нужда да е добран. Горе терасата е дървена. Тераската. То как се казва на български аудиториум? Това е където правят концерт. Правят концерти. Еко Лала. Така ми се казват автобусите. И моята кравичка, която твърди, че е далматинец. Но моля ви се, какъв далматинец? Историята със своя телефон. Направих. Харесахме и с този парк и ще снимаме реклама за това спортно екипче на Джим Уайт. От Варна. Това не ви ли прилича на фонтана в морската градина? Точно на входа на морската градина. Ама е същия. Само че друга мозайка. Какво ще кажеш за тази забележителност? Пейчици. Вижте е къща. Керамика, да. Който не е виждан. Аз съм виждала много, обаче че впечатлява. Виждала съм много. Ами май повече неща ги обиколихме, остане ни да отидем до моренцето. И да заредя телефона, че нямам батерия. И за наш късмет времето все пак се оправи и решихме да седнем малко на слънчице в оставащите ни часове, преди да се качим на круиза. Истината е, че планирахме да се качим на автобус, който да ни отведе в южната част на острова, където всъщност времето е коренно различно. Там дори през декември, януари месец е лято, температурите са
между 25-28 градуса. Но все пак решихме, че няма да рискуваме, тъй като пътят от северната част до южната е около час, час и половина, мисля, че 2 часа, зависи на кой плаж искаш да отидеш с автобус. И решихме, че няма да рискуваме, защото всъщност, ако не се качим на време на круиза, той няма да ни чака, ми ще тръгнат без нас с всичките ни документи и багаж. Та решихме да останем, да пием едно студено кафе и да се наслаждаваме на готиното време. Тук си тестваме коя камера е по-добра, тъй като мама има нов телефон. И айде да се качваме. Ма дъга! След всяка буря, изгрява слънце и понякога дъга. Много красиво! Между другото, вижте какъв сладък кълъв си поръчах от... Мисля, че от Тему, или от Шин. Вече сме на кораба. Пия едно хапче за... главозамайването. Гримирах се за вечерята. Не се вижда много добре и ще отида на фитнес за малко. Успя ли да снимаш? Няма да повярваш. Какво стана? Кажи. Капитана, но сега вървеше след мен, след целия кораб, по целия бюфет. И? Слизам тук по стълбите. Аз слезах пешания с асансьора и той върви след мен, го виждам в огледалото и тук вече ме задминава. Да види в коя стая си? Да. Това е много странно. Не знам Може да изпрати рум сервис. Не, вече е тук преди стаята ме задмина. Тоест той няма да види за гърба си в коя стая вляза. Нищо знае на кой етаж си. Да, вярвай, какво прави тук на стая или спи тук в стаята? Не, няма да спи тук, на 6-тия етаж, на 8-я. Където най-много друса да спи капитана, съмнявам се. Аз така мислих да започнат на лице. Има игра. Има игра с капитана. Добре, сега ако ни изпрати рум сервис нещо, ще призная. Ми наруши видеото, тук му казах, че се гримирах за вечеря и отивам на фитнес, да съм готова. За капитана ли да се гримира? Гримира се за капитана, може да ни подари още едно пътуване. Ако може така в стая с балкон, с гледка. Има едни стаи, които са с джакузи, но не знам в Коста май ги няма. В МСС имаш. Добре, има игра. Капитана. Уляля! На вечеря! Паста карбонара. Stop, we find our way, move so fast, we make it last. Знаете какво направих? След вечеря отидах на тренировка в фитнеса за втори път. Защото не ми стигнаха 25 000 крачки днес, обиколка на острова. Не ми стигнаха след това 20 минути на пътеката под наклон. И се навечерях. Заредих си телефона за 20 минути и отидах във фитнеса за точно час и 15 минути. Правих тренировка с тежести за цяло тяло. И това беше най-доброто ми решение, хора. Чувствам се уникално. Чувствам се страхотно. Сега ще си взема душче и отивам да... Чакайте да не се изгубя. 253. И отивам да обработвам първи епизод от това приключение. Така че да, много съм хепи.
Няма да мога да заспя, защото пък мен, когато тренирам късно, след това не успявам да заспя след това. Така че да не успея да го обработя и да си легна, защото утре в 8 сутринта. Така се отключвам стаята между другото. Цък. Дали е моята стая? 8, 2, 2, 3, не е моята. Защото утре сутринта в 8 часа пристигаме на излиза чувство. Опа. Защо спиш? Защо спиш? Танци италиански, но бяха забавни. Мислих, че си на цирк. Мислих, че е на цирк. Тя спи. Върнах се. Защо спиш? И какво? Гледа телевизия. Гледа как Руиза отплава. Приятели. Айде лека нощ и до утре.